под патронажа на областния управител на Стара Загора Гергана Микова, в културно-информационния център Етносвят, България, се проведе коледно тържество с участието на ученици от основно училище Георги Райчев. Днешният празник условно минава под надслова Европа в България и България в Европа по Коледа, защото децата имат изключително добре развита осезаемост към всички празници, освен това за тях Коледа е един специален празник. А за нас беше повод да ги накараме да мислят в тази посока, да се запознаят с това как минава празника в някои от европейските държави, как минава българския празник и да запознаят съответно с тази тема своите съученици. Децата представиха коледните традиции на всяка една от страните членки на Европейския съюз. Холандия нарича дядо Коледа Синтеркулас или Свети Никола. Този дядо Коледа идва от Испания с кораб и акостира в Амстердам. Той е придружен от помощника си Черния Пит. Когато стъпи на земята, Свети Никола яхва коня си. Черния Пит говори за юздите и отиват на среща с кралицата. Черния Пит си има в тефтер, в който отбелязва всички добри дела. Италианският дядо Коледа се нарича Бабо Натале. С него върви и магиосницата Бефана. Най-често тя е изобразявана с черна роба и цялата в сажди. Яхнала метла като баба Яга да влиза през комина. В Испания Коледа започва на 8 декември. Една от интересните традиции, изпълнявана в този ден, е бенето на коледен дънер. Нещо като нашето собякане. Дънерът е украсен празнично. Има очи, уста, нос и коледни дрехи. Лицето се рисува задължително усмихнато, а на главата му се поставя червен чорап. До Коледа децата трябва да се грижат добре за него, да го хранят и завиват с одеяло, за да не му е студено. На 25 декември той се изгаря в камината, ако има такава, и се пеят коледни песни, свързани с него. Коледарска група отправи поздрав към гостите на празника. Заедно с Гергана Микова децата украсиха коледната елха с топки, изобразяващи знамената на страните членки на европейското семейство. Дядо Коледа даде подарък на областния управител за грижите и за възпитаниците на основно училище Георги Райчев, но тъй като и те са били послушни и отговорни към уроците, също получиха подаръци.